Две зайти ми скочи. Той никой няма да се оправи. Момчето. Не, също не правиш съвсем две зайти. Добре. Момчето не трябва лечение да се оправи. Моля се, в момента съм рейдж, много точно. Падна от базата. Колко спокойно каза. Те май са попъска малко по главата, доколкото усетих. Вицо, ръката. Лява или дясно вратата, или у шкафа, да я мине направо. Танато си вулкан примет. Активно с Bloodforge, окей. Пълните няма биц. Короче, не мога да си пусна улта на партията. Ама ти улта не си пусна вече. Мисля, че ще да е цоцна толкова. Излезна от базата с колко? 700 голд. Пусна си улта. Тази ден съм бич, може би, а? Сега, отивам. Нищо кюфте. Не си падам по кюфтетата, не обичам кюфтета. Бах ти скока сериозно от един екран мапа до бах ти. Окей. Ау! Това понякога да се окунят един вляза под кула, да ги отне. И да умрат. След това стане конкурс. Аз какво съм се разпускал този агресивни магиите, как нямам медитейшн? Не знам. Охо, свърши без мана. Да няма една минута. Да, аз пускам първа, трета, втора. Първа, трета, втора. Първа, трета, втора. Някой тук ми скочи. Трябва да си, трябва да си. Добре. Ще си го вземем. За вкъщи. За изпът може също. Аз не знам да ми изчезнало по-надолу. Ооо! Ако нямах такова сега, ще да избягам. Ако нямаш сърца, ще да избягам без проблем. Но... Безстроиш се. Също се излезе на равно. Дали 1-0 или 3-2 става на същата цяло. Я смеем. Топ плеер демидж, мафака. Пак с кой си топ плеер демидж? С маймунка. Представи се, с маймунка топ плеер демидж. Но то няма се зарежда, или сега ти трябва да минеш. Да, ти трябва да минеш също, с станато с двамата. Фрията лев на 4 в 5 играта, то... Я знам. Easy peasy трябва това. Не да умирам, защото няма никаква мана, не мога да ги колко нито нищо. Съм някой пирушен salvation. Да. Чао, това го усетих. Колкото и да опитвам да давам кил. Няма как да се завиш те. Трябва да се знам вас олигофрен ще дам да вземат. Защото те трябва да се бачат олигофрените, че да успеят да вземат. Добре. Аз си го взех нулато, мой късмет, не това е. Честно. Охо. Фрията се върна. Защо вулкана стаква думо? Да стаква. Айде, точно. Какво да стаква? Стаква думо, сериозно. Да, точно, защо стаква думо? В момента като умира, просто ще го яде толкова всяка, че... Няма... много наперен. Хартнес. Не бе.
О, да. От! Ма точно добър се прави. Да са хилна да спускам почниките, не знае. Да и трите да ги напускам направо. 70 секунди да накидам. От! Вулкан. Сериозно няма рейндж. Ооо, спаси се с туречето. Какво се спаси? Пусна се туречето точно пред себе си. И го Защото описа. нещо махелно за 300. Да. Хочеш да го убие. Щеш, ама... То спре грешка, всеки път когато се пуснеш вън турет. Аз го ползвам се пак за момента тройка. А мен вече да ми свърша мана. О. Чили. О, yes. Ох! Заболя. Да направя нещо добро и после да филма. Вайна. Айде стига се мене, бе! Кой е? Къснах и главата напред. И на мене на 2 пъти. Виж ми кръвта вече. От 2 пъти. Криповете поеха. Та... Ох, стига, бе! Защо? Йой съм топляденч. Пичуе, пъти Браво. лежа. Ало? Да? О, минува подигнеш бабица. Кой бе? Ти. Ма аз нищо не правиш от лут. Още не от лут. И ние ще говорим сега на приключи. Да, сейф. Не. Да, няма съм. Ай, стига! И нищо не можем да направим, вече е късно. И така да прави. Плавата ли, бе? Аз се старах доста това голяма. Наистина, не старал доста. Ама ти мана нямаш. Да, няма мана. Той ще може да спускаш нещо. Ух, то се мъртва. Маймуна, дай Salvation, бе. Маймуна. Маймуна, пли. Нямам, 30 секунди. 20 пъти още, делам също. Ей! То с оцеля ли, бе? Не, ба. Добре, не оцеля, ева. 3 секунди, група. А то нямаме нищо. Нулато няма да спусна двойката. Добре, айде вече чуваме. Бой. Ники тука. Ще бъде вече важно. Ут. Као. Идвам се. Няма да хвани това. Добре, да беше оцеля. Ако беше час, Мислех, че не стъмнете нещо. Фак! Кой иска, какво? О, добре, хелна са. Хелнах се все. Отказа се, ба. Браво. Ха-ха! Пак съм топ плееринче, Къде беше избита? Ничо. Дай сме беше много. Няма смисъл да фърляш мет, като нямаш печели.
Да. Пусни си един кошер тук някъде близко. Сега тук нямаш. Тук е кошера на мен. Ние трябва да ти тук също някъде, защото в момента сме ги такова под кола. Тъй. Опа. Ама скоро ще ни избият всъщност, защото аз нямам мана. Пак, имаш следващо. Аз нямам къв. Моят по-път си начало. Айде да... Един минут не оставяте да спусна това. Мамуна. Нямам рейндж е малък. О, фак. А ти бавиш ли се? Добре, бях далеко от тебе. Не бях чак толкова близко. Че ми е да ме докосва. О, вие сте ги избили, бе, браво! Да, ние ги сбихме, то аз ще съм жив, обаче... Добре, Фреята, двойката, какъв е рейнджа? Защото аз лично бях на... над 10 фута от лицо и пак ме фащаше. Да, я знам, май не трябваше да ме фаща на толкова. Да. Да фак. Феникс е до... Обаче, когато Фред те гони с фаталица, имаш чувство, че рейнджа е по-голям. Защото... Тя мен не ме гонеше, тя беше Христо. И аз се приближих уж да пусна тройка. Обаче бях някъде на 10 фута от лицо. Даже повече, 10 е малко. На 20 фута от лицо бях. Вулкано! Добре. Но не, мазенката отдалеч, просто не го усещаш. Как им бе? Трябва да си купя войс пак на хандбац. Че скина радва. Уха! Ма чакай, ние сме чак толкова. То беше те съхранити. Аз така не аз използвам улти да ги си. Тая игра. Вот. Пребах са. Влизаме с суд, Всички вътре, влиза. Аз бягам. Браво. Пащо е добре. Още по-мене, бе! Вот. Да. Малък мисля да гоните килове, да бити? Уча се от най-добрите от предния път. Да. Топ всичко бе, бе. Скоро бях топ гол, никой ме избухва. Светло, естествено, светло е. Типа естествено. Първия път, когато играхме срещу тигрицата, точно тя ме призна с Шумит, с Хамбаца.